Да бъдеш актьор със сигурност не е най-лесното нещо. Някак си хората смятат, че актьорът, това е един човек, който непрестанно се забавлява на сцената, нещата се получават много лесно и че може би единствената трудност на тая професия е как ще си научиш големия текст. А то въобще не е така. Много я обичам. Успех. Благодаря. Всъщност има доста по-сложни компоненти на професията, но това за мен е да бъдеш актьор, това е призвание, това е живота. Град, градила, град, градила, наричала. Мома, град, градила, град, градила, наричала. Сред пясъците аз и Бог ме позова на глас. Стани, пророк, и виж, и слушай, и волята ми разбери. С думи, пусти. Но вода е суша, човешките сърца да ми премиерите ме ужасяват. Това е ужасно. Много мразя. Много обичам да репетирам, много мразя да имам премиера. Защото винаги, каквото и да си направил, все ти се струва, че винаги нещо не е наред, че е можело още повече. И то винаги може още повече, обаче само ако имаш още еди колко си месеца за репетиране, все ти се струва, че само още 3 дни да имахме еди какво си, и после ще поискаш още три. Освен това трябваше, моят професор ме е учил да съм облечена официално на премиери, защото това ми е празника. Мислех, че имам токчета, нямам токчета, имам маратонки, те са мръсни, но нищо. Аз ще си ги скрия, те ще гледат основно актрисите, никой няма да гледа моите маратонки. Текстът е документален, по който работим. Това беше интересно. За първи път работех с средства, които са по-специфични за кукления театър и затова взех и куклени актриси, които да помагат с това. На тях пък им беше интересно как се работи с слово. На драматичните актриси им беше интересно как се работи с материала, да работим само с хартия. Работих с драматушки за първи път, които да пишат, да поправят неща, които са моите идеи, да казват, вижте така какво, това така е некадърно, дай да го направим по-нормално. И така екипът, такъв какъвто е събран, беше много полезен за представлението. Аз без тях нищо не можех да направя. Панаира на младите на мен ми даде срещата с тези момичета. С две от тях, впрочем, съм работила преди години в школа и много се радвам, че отново се събрах с тях, защото ми е много, много хубаво да съм около тях, да работя с тях. Не ми беше лесно, но ми беше весело, което за мен е много, много важно, каквото и да правя. И ми беше полезно.
Включих се в панаира на младите, защото моята колежка Максима, с която завършихме в надпис, ме покани. Но всъщност всички години, в които съм била в надпис, съм виждала, че това се случва. Винаги съм искала супер много да дойда на някои от представленията или да се включа, но така и не успяхме да се инициираме. И най-накрая това се случи. Исках да се включа, защото ми изглеждаше голямо предизвикателство, защото знам, че проектите, които се правят, са чисто нови проекти, т.е. те не са адаптирани за условията на младежки театър. Лабораторията, в която попадаш и това, че трябва да стане нещо, хем не гониш резултат и уж проектите не трябва да са довършени и никой не очаква нещо впечатляващо, но в същото време ти излизаш пред публика и трябва да защитиш работата, която си свършил. Кандидатствах за този фестивал точно защото дава възможността да експериментирам. Когато ти дава 25 дни, един месец или нещо такова, никой не очаква да направиш шедьовър. Обаче, тъй като дават сай-специфик пространство, искаш да можеш да направиш лаборатория, можеш да правиш неща, които не си правил и можеш да рискуваш. И този фестивал дава точно тези възможности. Да пробваш нещо ново. И то, ако не излезе в най-идеалната си форма, не е страшно, защото всъщност се събира един екип и се обучава и изпробва. И аз мисля, че в този смисъл имаме едни добри резултати. Това съм мечтала винаги, да мога да избирам какво да правя и какво не. И това, разбира се, да не наранява, не че е чуждо, в смисъл не че е чужди планове. Затова просто от начало си казвам какво мога да поема и какво не мога, с какво искам да се занимавам и с какво не. Ани? Да? Абе, може би при нас трябва да има една част от предвръзките за учен. Да? Трябва да се сила доста. А това е ляхните на подлога. Може ли? Червено? Да. Ами, ти ще ползваш това червеното? А? Ще ползваш това червеното? Да. Много е яко. А? Много е яко червено. Ами, може би е в кашончето. Тук е в кашончето. Момичета, я прояснете сега на зрителите какво става тук. Ами, в момента се подготвяме за спектакъл и решаваме в последния момент някакви неща. Кое къде точно да застане, за да ни е най-удобно и под ръка. И може би все пак тази сега, която ме засне как е спецен, трябва да се загаси, за да ни приключи батерията, защото нашите представления са по 4 часа. И не винаги батериите ни издържат. Това е един много личен театър, каса една лична среща, която е индивидуално уникална за всеки един зрител. Може би тук е мястото да спомена, че се сливат ролите на зрител и актьор, а дори и режисьор. И всеки един от преминаващите през подобно изживяване има самостоятелно такова. Хората минават през кратък интервал време, индивидуално или на много малки групи. До голяма степен това е имърсив театър, театър, който разчита и на импровизация, т.е. подхода към всеки един зрител е уникален. В този вид театър изненадата и любопитството е нещо основно, което движи и нас и публиката ни. Публиката условно, нали? Защото при нас публиката е много активна и всъщност става съучастник. Ние заедно създаваме с нашите гости смисъла на това, което правим. А това си е нещо, което постоянно се променя. Със всеки един човек се срещаш по различен начин. Всеки един момент ти самия си различен. Не знаеш какво ще излезе от теб, не знаеш какво ще излезе от другия. И любопитството е, може би, най-силната ми мотивация. Ами всъщност от 5-6 години имам интерес към сетивния и интерактивния театър. Защото при този театър наистина има възможност да се срещнеш реално, индивидуално с всеки от публиката. И да създадеш театъра точно такъв, какъвто човека има нужда. Човек, който те гледа, който се срещаш. Харесва ми много да работя по такъв метод, тъй като той интегрира различни форми на изкуство. В него са съвместими както театъра, така и физическия театър, танца, визуалните изкуства, фотография. Рано погледнато
Там могат да се срещнат всички артистични форми. В него има и перформанс, и театър, може да има танц, движение, музика, всичко възможно. Психодрама, защото ти се струва по-психологическо и по-лично. Да, лично е, сега по някакъв начин може да си прав, аз лично избягвам, защото това все пак е изкуство. Психодрамата има за цел и си придава така, нали, тежестта да помага наистина. Ние това, което можем да правим, е да провокираме, да зададем въпроси, както прави всяко изкуство, да разбутаме нещо лично вътре в човека и в нас съответно. Но не сме терапевти. Не можем да претендираме за лечение, което прави психодрамата. Едно представление, което ние си направихме самички по текстове от един дневник на едно момиченце от Втората световна война. Това, което ние ще разкажем е как на Габи казва, че трябва да отиде на нещо като лагер с влак. И не знае изобщо какво ѝ предстои. И в този влак започва нейния ужас. Мигновено всички руснаци се втурват навън. Това явно са немски изтребители. Чува се взаимен обстрел, грамовен дъжд от самолетни бомби и тежки изстрели от танкови цели. Всичко се развихра директно над пекарната. Силно се надяваме. Дълно нашите вземат надмощие. След поредната експлозия се чува. Всъщност то е дневник, което го прави още по-лично. Реално личната история на човек е нещо, което ме впечатли, което направи още по-труден процеса според мен. За мен самата, може би, нали, и за другите, предполагам, де. Тъй като не, нали, имахме специално две момичета, Олга и Никея, които оправяха текста, наместваха го, но все пак трябваше да бъде в някакъв драматургичен вид, да става за сцена. А пък Габи Кьоп, чието е дневника, всъщност си го е писала като дневник, не е имала представа, че се поставя на сцена, така че това беше трудното и именно и интересното в случая. В килера има два картофа, един алабаш, половин буркан, кисело зеле и половин бидон каламура. Разбира се, има и продукти за хляб. Ако не беше инициативата на госпожа В, нямаше да има нищо за ядене. Най-тежкото поне за мен беше това, че аз имам фобия от плъхове. И ние ежедневно се сблъскахме с всякакъв вид плъхове, по-малки мишки, по-големи, които идваха да наблюдават нашия репетиционен процес. Някои от тях починаха по време на репетициите. Погребахме ги. Беше тъжен момент. Нашата режисьорка много обича мишки, тя се разстрои много. Тъгувахме, но в крайна сметка... Искуството иска жертви. Иска, да. Иска жертви, ама... Не, беше приятен процес. Въпреки мишките, въпреки всичко. Сложно е,
защото е емоционално трудно. Това е едно време, в което... Значи аз в момента съм на 25 години, 92-ри набор е това. Почти нищо от политиката, което се е... Тоест нямам никаква вътрешна лична драма, кой знае каква, с политика, с всякакви такива политически действия. Никога не съм била ограничавана. Живея си свободно изведнъж. Тоест имам емпатия към всичко това, но някак си се опитвам доколкото мога да се поставя в тази ситуация, но съм сигурна, че не бих могла. Дори днес, когато чух внимание, внимание, се опитах, тъй като дори в текста моята героиня го казва, че от време на време се чува алармата за бойна готовност и човек несъзнателно потреперва. И просто го почувствах, че реално ако сега свърши и ако сега всички няма да имаме нито представление, нито нищо, бойна готовност, идват самолети и изведнъж всичко се взривява, близките си далече. Това не знам как ще го преживея и не знам дали бих реагирала така, както реагирам в момента в представлението. Започнато плетиво, за да има с какво да се занимава. 300 райсмарки за излет в планината. И снимки. Разхвърля всичко на маса. Не го прибира обратно. За да спечеля повече време, започвам да прибирам всичко много бавно, но и така не успявам да отвлека вниманието му от мен. Той се пресяга, опитва се да ме измъкне покрай масата. Аз се отскупвам, сега той се ядосва, вади и обира своя... За мен е панаир на младите един много приятен, много обещаващ, надявам се, фестивал с бъдеще. Също така за поредна година темата е Site Specific, който е насочен към спецификата на пространството. Тоест дава ни възможност да изберем едни много нестандартни пространства, които театъра предлага извън познатите сценични, голяма и камерна зала. Аз много рядко съм работила в театър изобщо. И всъщност да имаш възможността да работиш в театър, но да работиш за нещо, което е твое. Не си в част от някакъв друг екип, ами ти създаваш и имаш възможност да изобретиш, да измислиш, да проведеш от начало до края, но в същото време имаш и подкрепата от театъра. Е много силно за нас, много е важно. Защото дава ни основи, които по принцип ние сами си създаваме с нашите свободни проекти. Те не са много лесни, не е много леко. И така имаме много по-голямо пространство да се съсредоточим върху това, всъщност върху което го правим. И в този смисъл планиране на младите е една много, много важна възможност за това изкуство, което правим, за театъра и всеобщо. Така наречения сетивен театър, при който се залага и на изключване на зрението като сетиво с цел подсилване на другите сетива, фокусиране на вниманието и навлизане на зрителя, преживелеца, така в едно по-дълбоко, по-плътно изживяване. В случая това представление ще бъде така доста експериментално, това не е изцяло сетивен театър. Това е по-скоро едно представление игра, една хибридна форма. Така се надявам да провокира и нашите зрители. Освен нас самите, на първо място. След подобно изживяване, обикновено хората са разтърсени. По мое впечатление, ефектът е много силен и траен. За всеки много различен. Хората споделят, че дни след това осмислят случилото се. Срещата за тях продължава. Много често подобни представления провокират и събуждат заключени емоции,
неочаквани блокажи, или за някои хора може да е забавно, тъжно, нали, всичко би могло да бъде. Но като цяло много, много силно, така, дълбок ефект. Прави това тук легло импровизирано, за какво служи? Служи за това със затворени очи да настаниме публиката и всъщност тя да преживява единствено звукова среда, която ние ще създаваме на момента спрямо това, което се е случило преди това в представлението. Това, което ще правим е реално като думи, които ще използваме, ще импровизираме с тях, ще са думи, които те са казали преди това в предишните си срещи с нас. Това е последното нещо, което ще им се случи, преди след това да излязат със затворени очи по стълбите и да получат последната си задача, която вече е за навън. Играта продължава и след нашето представление, така да се каже. Или поне докато те решат, че продължава. След пак, може не всеки да е съгласен да участва както очакваме и да се иска, всеки е свободен да реагира спонтанно. Изкуство, което се само създава себе си във всеки момент, в което границите се размиват, границите между театър и реалност, границите между самите изкуства се сливат. Защото границите са една илюзия. И всъщност колкото повече си мислим, че ги прекрачваме, толкова повече всъщност разбираме, че са илюзия. Ние си ги поставяме ние тези граници или ги приемаме от някой, който ни ги е поставил. И вярваме в тях, прекрачваме ги и така разбираме, че всъщност те са илюзия. Това ни мотивира и ни дава някакви, как да кажа, нови възможности. Разбираме, че нещата са по-безгранични, по-откровени биха могли да бъдат, по-отворени. Бъдещето за мен е по-скоро в съдържанието. Може би не толкова във формата, което разбирам, че е много относително. Формите, предполагам, се менят много във времето, подлежат на течения и периоди, но в крайна сметка съдържанието е важно. Това, с което наистина евентуално докосваме няколко. Светлите фанфари, напред, младостта не познава страха, Германия отище пребъдеш дори и ние да паднем. Нашето знаме е знамето на новото време. Ние маршируваме за Хитлер и в нощ, и в нужда. Със знамето на младостта, за свобода и за хляб. Нашето знаме се вее пред нас и ни води към вечността. Да, знамето е по-важно от смъртта. Хим на Хитлеровата младеж. Да си част от панаира на младите, чувството е страхотно. Първо, че се чувстваш млад, имаш свежи идеи, които можеш без страх да изтвориш, ако мога така да се изразя. Имаш свободата, която много често понякога ни липсва на нас, младите. А ние сме хората, които трябва да се включат някак в нещата, които се случват и това е, може би, едно от най-хубавите неща в панаира на младите. Че тук имаме свобода да правим каквото си искаме и да изразяваме себе си. Най-хубавият момент за това да използвам себе си, чрез това да изразя нещо, което не е мое, когато наистина се почувствам, че то е мое. Сякаш на мен ми се случва в този миг, в сега. И го усещаш с всяка част на тяло, с всяка пора на страха ти, косата или си безкрайно щастлив от нещо, което ти е абсолютно чуждо. То не се случва на теб. То е измислено, но въпреки това ти го чувстваш и това се случва много, много рядко. Или когато усещаш, че абсолютно владееш ситуацията и каквото и да се случи, нищо не може да те събори. Ти можеш да продължиш така с векове. Всеки път е абсолютно различно, всеки ден е абсолютно различно, за всеки текст е абсолютно различно, за всеки човек е различно. Нямам още формула. Надявам се някой ден да имам, но нямам. Просто като водата, общо взето. Какъвто съд се опитват да те поставят, в такъв се опитваш да тая форма да вземеш. Това е. Ето това искам да го сложиш. Танц. Всички сме чудесни.
Аз се притеснявам от камерите и заради това се лигавя. Добре, ето, готови сме. Имаме физиономии. И... Мога да направя ето така.